Добър вечер, това е Посвета и у нас. Аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосеф. Държавата спасява мини Марица Изток с дългосрочен заем от 50 милиона лева и 5 милиона лева за заплати на миньорите. Напрежението сред служителите обаче все още не стихва. Напрежението идваше от това, че няма и перспектива. Започваме. Ето и още от водещите новини днес. Граничен пункт и Линден Ексухи отново отворен за товарни камиони. Превозвачи обмислят да заведат съдебен иск срещу Гърция заради загуби. Съдебен иск за пропуснатите ползи и щетите, които ни се нанесоха с затварянето едностранно на този пункт. Едва 6% от работодателите у нас възнамеряват да наемат нови служители през следващите месеци, според проучване. Кои сектори са най-засегнати? Трябва да се откриват работни места. Няма работа. Търсим работа. Не е добре положението. Лидерката на опозицията в Беларус е арестувана на границата с Украина. Според украинския заместник министър на вътрешните работи Колесникова, сама е скъсала паспорта си, за да осуети изгонването си от Беларус. Започваме с голям успех на тенис звездата ни Цвети Пиронкова. За първи път тя достигна до четвърт финал на US Open. Цвети е в страхотна форма след майчинство и добра подготовка и влезе в турнира без очаквани и без притеснения. Самата Пиронкова няколко пъти сподели, че семейството е нейният приоритет в момента и просто се наслаждава на играта. Тя вече се готви за утрешния си матч срещу Серена Уилямс. Очакваме труден четвърт финал. Да се изправя срещу такъв шампион, легенда в тениса като Серина е огромна чест. Наистина очаквам с нетърпение този двубой, защото знам, че усещането ще е специално. Ще се опитам да дам най-доброто от себе си. Играх няколко пъти срещу нея, но нямам победа. Сега обаче съм психически по-издържлива и познавам тялото си по-добре. Останалите новини днес. Решение за съдбата на мини Марица Изток. Българския енергиен холдинг отпуска 50 милиона лева за стабилизиране на компанията и 5 милиона лева за актуализация на заплатите на миньорите. Това реши днешния браншови съвет. Компанията, която произвежда 46% от енергийния ресурс у нас, ще получи парите като дългосрочен заем. По-рано днес премиерът Бойко Борисов проведе среща с президента на КНСБ Пламен Димитров и представители на синдикатите на мина Марица Изток за бъдещето на комплекса. Как протекоха днешните срещи между Енергийното министерство, синдикатите и работещите в мините? Майя Димитрова проследи разговорите. Добър вечер, Майя. Здравейте! Поредица от срещи в последните дни за бъдещето на комплекса Марица Изток доведоха до новината, че ще бъде отпуснат заем на въгледобивното предприятие. Ще се окаже ли достатъчен този заем за решаване на проблемите на комплекса, както и какви са перспективите пред региона според синдикатите, вижте в репортажа. 50 милиона лева за инвестиции и ремонтни дейности и 5 милиона лева за увеличение на възнагражденията на работниците. Това, според участниците в браншовия съвет, ще се окаже достатъчно, поне на първо време, за да бъде стабилизиран комплекса. Заедно така се обединихме около мерки, които ще дадат възможност на мини Марица Изток да функционира нормално в следващата година. Какви ще бъдат конкретните параметри на заема, който ще бъде отпуснат от БЕХ, ще се уточнява допълнително. За сега е ясно, че той ще бъде дългосрочен. Правителството ясно е декларирало заявката си за развитие на въглешните централи у нас до 2030 година с хоризонт до 2050, напомни министър Петкова. В два много важни документа, един от който е интегрирания план климат-енергетика, който ние сме изпратили в Европейския съюз, много ясно е посочено, че България ще продължи да разчита на централите, които произвеждат енергия от въглища. Според Пламен Димитров от КНСБ обаче има сериозни пропуски в енергийната стратегия. Той настоява за по-детайлно разписване на ангажиментите на държавата и по-ясна визия за производството на въглища. След 2025 година изискванията към топлоцентралите стават по-строги. Слава, в енергиен сектор се казва тарифен дефицит.
тези милиарди левове, които бяха натрупани през годините като задължение на НКБЕХ, в много голяма степен също се дължат на политически решения. Според КТ Подкрепа, към днешна дата са изпълнени голяма част от исканията им, но напрежението сред работниците все още не е спаднало. Напрежението, освен от това, че ремонтната програма беше спряна, освен това, че инвестиционната програма беше спряна, идваше от това, че няма и перспектива. Синдикатите ще настояват в следващите 5 години нито един от работниците в мината да не загуби работата си или да получи по-ниско заплащане. Освен това да бъдат част от бъдещото развитие на комплекса, ако то включва изграждане на алтернативни мощности. Това развитие, което да бъде съпътстващо, естествено, на добива, да става от тогава така, ако става върху земята, която управлява и стопанисва Мини Марица Изток, да става през търговското дружество с участието на работещите. 46% от енергията на страната в момента се произвежда в комплекса. По-рано днес министър-председателят Бойко Борисов се срещна с президента на КНСБ Пламен Димитров и представители на синдикатите на комплекса Марица Изток. Те са обсъдили бъдещето на комплекса, както и мерките за справяне с социално-икономическата криза в контекста на COVID-19. Това бе съобщено от Министерския съвет. Майя Димитрова с решението за съдбата на Мини Марица Изток от днес. Благодаря. Представители на бизнеса от района на Гоце Делчев и Хаджи Димово имат намерение да заведат колективен иск срещу гръцката държава. Те са категорични, че с затварянето на граничен пункт Илинден Ексохи в продължение на седмици са нарушени правата им за свободно придвижване на хора и стоки, заради което понасят загуби. Движението на товарните автомобили през пункта беше възстановено в полунощ. Гръцките власти обаче имат допълнителни изисквания към шофьорите, за да ги пуснат в страната. Какви са те? Сега от Ирина Николова. Здравей! Добър вечер. След като повече от месец напълно беше блокиран тук граничния път, граничния пункт Илинден Ексохи, точно в полунощ той е бил отворен и бариерата е била вдигната, а първите тирове, които са били наредени на опашка тук, са успели да преминат границата ни с Гърция. Изискванията обаче са те да носят със себе си попълнен формуляр и то коректно попълнен за пътниците, които са в превозното средство. Трябва да имат и генериран код, QR код, който да бъде 24 часа преди преминаването им на границата генериран и получен. Освен това, друго изискване, което е много важно за пътуващите, е в превозното средство да има само един водач на самия тежкотоварен автомобил. Важно нещо е, че всъщност не се изисква отрицателен COVID-тест за преминаване на този граничен пункт Илинден Ексохи. Въпреки това, обаче, защо българските представители на бизнеса от района на Гоце Делчев имат изисквания и така желание да потърсят претенции към гръцката държава, вижте следващия репортаж. Кръстю Веселинков има бизнес с производство на дървени опаковки, собственика и на 4 камиона. Продукцията си продава в Гърция, в района около Кавала. По думите му, затварянето на границата е в противоречие с международните спогодби и затова заедно с още собственици на фирми от региона обмислят вариант да потърсят компенсация от гръцката държава. Ще проверим как стоят нещата юридически, ще потърсим юрист с европейско право и евентуално може да заведем един съдебен иск за пропуснатите ползи и щетите, които ни се нанесаха с затварянето едностранно на този пункт. Представителите на бизнеса все още не са изчислили на колко точно възлизат загубите им заради временното затваряне на пункта Илинден Ексохи, а някои от тях дори са на ръба на оцеляването. Аз нямам камион, не съм превозвал с камион. Имам миниван, например. Значи трябва всички да си купим камиони, за да сме транспорт. Или бусове. Сега трябва да продадем коли и да купим бус, за да може да се придвижваме. Много от хората в района работят в Гърция като сезонни работници. Заради невъзможността да преминат през пункта, част от тях са останали без препитание. Затова настояват границата да се отвори и за тях, като предлагат гръцката страна да въведе по-строги мерки и изисквания. За пазара на труда сега. Работодателите в България са резервирани към наемането на служители през следващите 3 месеца. Според изследване на международната консултантска компания Manpower, трудовата заетост ще се увеличи с 1%.
Едва 6% от анкетираните работодатели възнамеряват да назначат нови служители. Най-търсени са работниците в сектор хотелиерство и ресторантьорство. Работодателите във Варна и Пловдив са единствените, които очакват да увеличат заетостта до края на декември, а в София прогнозират застой на пазара на труда. Според изследването, ръстът на наетите в сектор хотелиерство и ресторантьорство се очаква да е 7%. Браншът е един от най-силно засегнатите от COVID-кризата. Повечето от хотелите и ресторантите, като казвам повечето над 90%, всички си уволниха персонала и го пратиха на борсата. Някои от нас естествено успяха и се умяха да работят по системата 60/40 и позадържаха част от персонала. През летните месеци в русенските ресторанти и хотели липсваха квалифицирани кадри, защото са работили в морските курорти за два пъти по-високи заплати. Сега обаче работодателите ще ги наемат отново. Това са ни хора, които от години наред ние сме обучавали, работили са при нас, разчитаме на тях. Според проучването във Варна и Пловдив се очаква разкриването на най-много работни места. Според изпълнителния директор на Стопанската камара във Варна Огнян Спасов обаче това е трудно постижимо. Аз съм скептичен. Няма откъде да изляза с такива субекти или нови фирми, които да ангажират повече работна ръка. То е точно обратното. Сега октомври месец се чакат туристическите фирми да си освободят персонала и да го пратят на борсата. Леко увеличение в броя на работните места е възможно само в кораборемонтните фирми, в девненските заводи, в строителството, както и в IT-сферата. Вече сме открили 100 работни места и ефективно нашите колеги работят заедно с нас. Като нашите планове за обозримо бъдеще в рамките на до края на тази година и средата на следващата е да удвоим размера на компанията във Варна. Работодателите в Бургас и Русе предвиждат спад на заетостта, сочи проучването. Русенецът Пламен Бухтев е на борсата от 7 месеца. Трябва да се откриват работни места. Няма работа. Търсим работа. Не е добре положението. Резултатите от изследването показват още, че 64 от фирмите планират да предложат дистанционна работа и гъвкаво работно време. Дали COVID-кризата е причината за тези резултати от проучването или това е обичайна тенденция от последните години? Въпросите са към Мария Стоева, менеджер продажби и бизнес развитие, която е един от участниците в проучването. Здравейте! Как разчитате данните? Какви са вашите коментари? Резултатите категорично са повлияни от COVID-кризата, защото да, виждаме, че те са по-оптимистични в сравнение с резултатите от предишното ни проучване, което засяга настоящото трето тримесечие на 2020 година, но спрямо миналата година, същия период на миналата година са с цели 8% по-надолу. Така че категорично резултатите са повлияни от COVID-ситуацията. С сигурност това, което наблюдаваме в момента е, че за всички работодатели е много по-трудно да планират нови назначения на персонал. Всички се притесняват за това какво ще дойде. Не са сигурни дали трябва и могат да правят нови инвестиции, дали ще има достатъчно работа за новите си служители. Така че в последните месеци по-скоро наблюдаваме много засилен интерес към гъвкави форми на заетост. Лизинг на персонал, почасова заетост, работа от къщи и така нататък. Но много по-трудно един работодател решава да отваря нови, съвършено нови работни позиции. Има ли данни от различните градове, които ви впечатляват или изненадват като тенденция или като сектори и отрасли? По-скоро това, което се случва, като разгледате секторите, градовете и всичко, виждате, че работодателите, които стандартно освобождаваха доста служители през изминалите месеци в периода на извънредното положение, са и тези, на които се налага сега да назначават нови служители. Някои, като например сектор туризъм, хотелиерство и ресторантьорство изобщо, голяма част от тях освободиха всичките си или поне много голям дял от техните служители. Сега се налага да търсят нови или да връщат старите обратно на работа. И за това и те са с най-високи резултати. Иначе в общия случай IT-сферата, финтех-сферата продължават да се развиват изключително добре. Те да имат доста високи очаквания за следващите месеци. Оттам нататък нищо не ни е изненадва. По-скоро ще наблюдаваме с интерес какво ще се случи вече за първото три месеца на 2021. Всички гледаме натам. Благодаря ви за този анализ. Както разбрахте, основният извод е, че работодателите са предпазливи към наемането на нови работници за сега. 62-ри ден на протести на площад Независимост в центъра на София. Какви са акцентите днес? Сега от Йоанна Миланова. Здравей, Йоанна!
Добър вечер. Обстановката в този час на триъгълника на властта е спокойна. Преди около 20 минути протестиращите блокираха движението в района и мирно отстояват исканията си. Днес от отровното трио направиха обращение до редица посолства, включително и до българското представителство на Европейската комисия. В него те заявяват, че всекидневните протести в страната продължават повече от 2 месеца и са насочени срещу корупцията, погазване на основни граждански права и погазване на демокрацията. Според триото, напрежението през първата седмица на септември заплашва гражданския мир в България и подчертават, цитирам, поетите ангажименти да се спазват ефективно критериите от Копенхаген са част от задълженията на България по членството и в Европейския съюз, а именно върховенство на закона, пазарна економика, стабилна демокрация. Критерии, които според отровното трио не са валидни за България. Основните организатори на протеста декларират, че ще продължат с мирните протести до постигане на целите. Днес протестиращи се събраха пред сградата на второ районно управление, за да получат вещите от палатките си, които бяха вдигнати от полицията в нощта на националния протест на 2 септември. Показва се, че те могат да ги получат, но след като представят документи или касова бележка, доказваща собствеността им. На протестиращите е било обяснено, че те могат да получат вещите си и от пожарната на булевард Рожен, но за целта с тях задължително трябвало да има полицай. Ето и коментари на протестиращи. Искат ми касова бележка за нещата, които имам аз в палатката, а повечето нещата са ми пращани от Америка и са ми подарък. Полицията прилага избирателно върху нас някакви рестрикции. Първи път, като ги вдигнаха, можехме да си ги взем, сега не може да си ги взем. Явно искат да демонстрират, че вече не ни толерират. Все още няма информация как ще протече тази протестна вечер. Оставаме тук, за да следим събитията. Това е Миланова съобщение на днесния 62-ри ден на протести в София. Заместник-министърът на външните работи Георги Георгиев заяви, че ще поиска Националната комисия на България за ЮНЕСКО да се сезира за поругаването на църквата Света Петка Самарджийска. Старата църква на Ларгото осъмна в събота за лято с червена боя. Георгиев отново се противопостави на езика на омразата и заяви, че демокрацията, мирът, стабилността са несъвместими с закани за кървава разправа, разстрели и бесилки. Национално културно наследство, храм на повече от 10 века, не може да бъде заливан с боя, не може да бъде вандализиран, не може да бъде поругаван, не може да става обект на нечии извратени представи за това как трябва да изразява мнение. Така че аз ще искам много твърдо и категорично да бъде осъдена тази проява. Коментари за ситуацията в страната от управляващите и от опозицията. Председателят на парламента Цвета Караянчева заяви, че ГЕРБ се готви за редовни, а не за предсрочни избори. Отбеляза, че партията и досега е печелила всички избори, организирани от служебни правителства, и настоя, че Централната избирателна комисия трябва да отговаря за машинното гласуване. От БСП Корнелия Нинова отново коментира, че този парламент е изчерпан и че единствената му задача в момента трябва да е да приеме машинното гласуване. Социалистите се заканиха, че утре няма да осигурят форум за заседание на парламента. В пространството има изключително много изказвания, че едва ли не управляващите ще правят изборите, те ще събират протоколи и бюлетини. Насажда се едно съмнение в изборния процес, за да бъдем максимално изчистени от тези съмнения, нека ЦИК да го направят. Продължаваме да не се регистрираме и да правим кворум. Това е принципно решение. Този парламент е изчерпан, правителството е изчерпано. Единствената ни задача е да приемем машинното гласуване като гаранция за чисти избори. След това разпускане на парламента, оставка и избори парламентарни. Даниил Кирилов е подал оставка като народен представител. Това става ясно от публикувания дневен ред за утрешното заседание на Народното събрание. Преди да стане министър на правосъдието, Кирилов беше народен представител и председател на правната комисия в парламента. На мястото на Кирилов народен представител ще бъде Лиляна Радева.
От света един от водещите опозиционери в Беларус, Мария Колесникова, е задържана при опит да премине на територията на Украйна. Според Киев, Колесникова е избегнала насилствено експулсиране. Близките й са категорични, че тя не е имала намерение да напуска страната. Германия и Великобритания настояха за информация за местонахождението на Колесникова. А президентът Лукашенко даде голямо интервю за руски медии, в което призна, че може би е останал във властта твърде дълго, но просто така няма да си тръгне. Всичко се случва около 4 часа сутринта местно време на контролно-пропускателен пункт Александровка. Заедно с Мария в колата пътуват още двама членове на опозиционния координационен съвет – Иван Кравцов и Антон Родненков. Двамата мъже успяват да преминат на украинска територия. В становището на Държавния комитет се казва още, че автомобилът на опозиционерите е създал заплаха за живота на служител на граничните власти. Според украинския заместник министър на вътрешните работи Мария Колесникова сама е скъсала паспорта си, за да не може да бъде принудена да напусне Беларус. Това обаче не е потвърдено от Минск. Мария Колесникова е извършила смела постъпка, която не е позволила на беларуските спецслужби да я въдворят на територията на Украйна. Другите двама беларуски опозиционери са насилствено експулсирани. Адвокатът на Колесникова Людмила Казак е направила необходимите постъпки пред Държавния граничен комитет и очаква да бъде уведомена какви процедури се предприемат и в какво е обвинена Мария. Появи се версия за местонахождението на опозиционерката, но от Държавния граничен комитет нито отрекоха, нито потвърдиха информацията. Един от двамата останали в Беларус, членове на координационния съвет, адвокатът Максим Знак, беше категоричен, че нито един от тримата не е имал намерение да напуска Беларус. Въпреки, че по беларуската държавна телевизия беше излъчено видеообращение на Иван Кравцов, в него той казва, че заедно с Колесникова и Родненков се приготвя да напуснат Беларус. Не е известно къде и как е заснето посланието. Президентът на Беларус Александър Лукашенко в интервю за руски медии допусна нови избори, но след промяна на конституцията. В изказване пред ПАСЕ Светлана Тихановская каза, че властта на Лукашенко е нелегитимна и че първо трябва да има нов президентски вот и след това да се мисли за основния закон. А според анализатори, случващото се с беларуските опозиционери ще изкара още повече хора по улиците. Има много голяма надежда за разкол на самия елит, защото сега това е единственото, което може да спаси Беларус. Европейския съюз не признава вота от 9 август, спечелен от Лукашенко според официалните данни, но Русия го поздрави за победата. И развитие по темата на пресконференция в Киев тази вечер. Иван Родненков заяви, че сам се е съгласил да напусне Беларус и да влезе в Украйна. И потвърди, че Мария Колесникова е скъсала паспорта си. Другият член на координационния съвет, Иван Кравцов, каза, че след задържането му беларуските власти са му предложили да изведе Мария с цел деескалация на напрежението. А в центъра на Миск са задържани десетки участници в митинг в подкрепа на Мария Колесникова. Рукади и в ресорите на комисарите в Европейската комисия. След оставката на Фил Хоган, Ирландия загуби ресор търговия и за него ще отговаря еврокомисарът по еврото Валдис Домбровскис. Новият ирландски еврокомисар Майрет МакГинес ще поеме финансовите услуги. Още от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Урсула фон дер Лайен повери важния ресор търговия на опитния Домбровскис, а не на новия еврокомисар от Ирландия, въпреки че МакГинес също е добре позната в европейската политика. Госпожа МакГинес има забележителен политически опит в Европейския съюз. От 2004 година насам тя е евродепутат, а в момента заема поста първи заместник председател на Европейския парламент. Този опит е от решаващо значение за ролята и за развитието на финансовия сектор в Европейския съюз и укрепването на ключовите приоритети на комисията – зелената сделка и цифровия преход. Според Домбровскис, ресорът търговия е много важен за Брюксел, особено в момент, когато световната търговия преживява сътресения, а Европейският съюз е в обтегнати отношения с Съединените американски щати и Китай. Очаква се Домбровскис да играе и ключова роля в определянето на бъдещите търговски отношения с Великобритания. Домбровскис е един от създателите на програмите на Еврокомисията за справяне с икономическите последици от пандемията от COVID-19. За разлика от финансовата криза, сега Европа пое отговорност и реагира изключително силно и бързо. Цялостният икономически отговор на Европа е по-добър от стимулите в Съединените щати или Китай. Новото попълнение в Европейската комисия ще трябва да получи одобрението и на Европарламента. Грешка или знак на благодарност и подкрепа? Заради коронавируса, американското правителство започна да изпраща парични помощи от по 1200 долара на данъкоплатците си. Оказа се обаче, че повече от 100 от чековете са попаднали в Австрия.
Сред щастливците в Австрия е 73-годишен пенсионер в Линц. Според него, приятната изненада се дължи на няколко годишната му работа зад океана през 70-те години на миналия век. Затова получава и малка пенсия. По-странното обаче е, че чек за 1200 долара получила и съпругата му, която никога не е стъпвала в Америка. Според австрийски банкови специалисти става въпрос за административна грешка или лошо управление на данни в Съединените щати. Пример за това е, че чекове оттам са били изпратени и на 1 милион починали американци. Сега продължаваме с актуалните данни за разпространението на коронавирус в страната ни, а те показват 57 нови случая при направени повече от 1220 PCR теста. Това прави 4,7% заразени от всички тествани. Това е повишение спрямо вчера. Почти двойно. От началото на епидемията заразените у нас надхвърлят 17 000 по данни на Единната информационна система за последните 24 часа. Положителните проби сред медицинския персонал са 20. От Здравното министерство обаче коригираха данните. Министър Костадин Ангелов обясни пред посвета и у нас колко са новоинфектираните медицински служители. Да го чуем. Случаите на заразени медици са двама. Не са късно въведени данни. Данните на броя хора са въведени преди. Сега се въвежда допълнителна информация за техното образование и ценз и по този начин излизат като 18 нови случая. Служителите, които са в момента активни, т.е. медицински лица са 193, от които 33 са в лечебни заведения. Един от тези 33 е в интензивно отделение в Пазарджик и останалите 160 са на домашно лечение в къщи. Недоволство в Националната специализирана болница за рехабилитация в София. Служителите там се оплакаха, че от 3 месеца работят без заплати. Част от персонала излезе на символичен протест пред Здравното министерство. Заради COVID-епидемията болницата за рехабилитация в столичния квартал Овче купел била затворена до края на месец май. През юни възобновила дейността си. Ние работим четвърти месец без да сме получили нищо. Защото се оказа, че първо нямаме пари, после парите дойдоха, сега няма кой да ги подпише. Тока спират на колеги, има хора с такъв ипотечен кредит. Мене ме тормози колекторска фирма. Разбирате ли аз какво да направя? Да дойдат да ми отрежат главата? Представители на работещите в болницата разговаряха с здравния министър Костадин Ангелов. Когато в едно лечебно заведение по сметките има пари, а те не са раздадени на хората, значи има проблем в менеджмента. Бордът на директорите на болницата беше сменен, а първата му задача е да реши казуса с забавените заплати. С новия съвет на директорите очаквам този проблем да бъде решен до края на тази седмица или началото на следващата. Много доволни сме от чутото, обнадеждени сме всички, радостни сме. Служителите се надяват да започнат и преговори за колективен трудов договор с новото ръководство на болницата. Очаква се да бъдат обсъдени и възможности за увеличение на заплатите им. Пожарът в химическия комбинат Свилоза край Свищов е овладян, но огнеборците ще продължат да работят на терена още няколко дни. 7 екипа на пожарната продължават да гасят леещи огнища и пазят от огъня съседни складове с дървесина. Днес със специализирана техника започна изваждането на тлеещи дървета от дълбочината на пожара и отделянето им на специални площадки, където дърветата се обливат с вода. Въздухът над Свищов се следи постоянно, няма отклонение от нормите. В района на местността Лисичево, край Девин, по обяд е подаден сигнал, че в Иголисна гора е възникнал пожар. 1500 декара горят. На място има 3 пожарни екипа, фадроми за прокарване на просеки и доброволци. Пожарът край хисарското село Михилци е овладян, но и там все още има тлеещи огнища. Той е засегнал около 40 декара Борова гора. Местността е трудно достъпна и до нея можеше да се стигне само пеш с помощни средства, като пръскачки и топалки. Благодарение на добрата организация и действията на огнеборците и горските служители, доброволци и ловци, пожарът не успя да се прехвърли в северната част и да засегне още 1500 декара Борова и смесена гора. Тази нощ на мястото ще дежурят служители на горското стопанство в Хисаря. И за финал, най-голямата книжарница на открито в София отново събра на едно място читатели, любими писатели и издателствата, които ги подкрепят. През тази година алеята на книгата е най-дългата от самото начало на изложението. Какво можем да открием сред предложенията на повече от 100 издателства сега от А6 Али? Здравей!
Имаме. Имаме репортаж по темата, нека го видим. Духът на времето е и част от духа на алеята на книгата. Де отива Бухулката? Защо за вас тази тема е важна? Защото според мен трябва децата от малки да разбират, че не трябва да се изхвърля буклук къде да е и трябва да се рециклира. Моята книга, която аз лично търся, е Хемингуей «За кого бият камбаните?» И ня намерих. От всички книжни предложения обаче, срещата с българските автори остава любимия момент. Филолог по образование, освен това и читател по сърце, така че задължително носят удоволствие, носят допълнително обогатяване. А това, което ме така изкушава е непрестанните нови светове, които представя всяка една книга. Открихме само едно издателство, което е преизчислило цените на книгите след намаляването на ДДС-то на 9%. Не бих казал, че има някакво засилено такова. Засилен интерес или се е покачило особено оборота, но хората просто идват и не поздравяват за това решение. Оказва се, че за верните приятели на издателството, жестът е преди всичко въпрос на уважение. Още новини четете на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Приятна вечер! Приятна вечер!